заповеди, Боже, ние сме ти благодарни, Господи, за това, че ние са, Боже, живота ти, Господи, в Твоите ръце, Татко Небесни, и когато, Господи, ние имаме нашето общение с Тебе, Боже, свети, ние успяваме, Господи, чрез вярата, чрез отплуванието, чрез тази жива надежда, която си ти, Господи Исусе Христе, Боже, ние да облагосим всичките страни на лукавия, както казва Твоето Слово. Ето, Господи, този вечерен час, Господи, ето, може ние да ви възоснова от Твоето Слово, Господи. Ние гради, Господи, върху камарата Христос, Господи, защото Ти казваш, че един ден, Господи, на всеки му работа ще бъде изпитана. Кой на какво е градил? Ето, Господи, ние в този час избираме да изграждаме, Господи, върху Тебе, Татко Небесни, за да може нашия живот да бъде пълноценен, Господи. Тогава, когато казвам пълноценен, да няма дявола никакъв доблест до нашия живот, до нашето тяло, Господи, до душата ни, Господи, до тялото ни, Господи, до самите нас, Господи, да няма власт над нас, Боже, но нека кръвта на Господи Исуса, Синът на живия Бог, да обвини и да очисти и да благослови кръвта на Господа, да благослови животът ни и така, Господи, да бъде Твой. Благодарим Ти, Господи, за живота, благодарим Ти за това, че ни приказваш пред трудности, защото Твоето Слово казва, че обича всеки, който ни го наказваш. Господи, вярно е Твоето Слово, верен си Ти, Господи, които допускаш тези неща, но заедно с тези неща, Господи, да даваш своя път. Господи, Свети Боже, благослови тази вечер, Татко Небесни, вярата ни, Боже. Господи, ако в някой път, Боже, наистина, Боже, претъркваме вярата си, Господи, този час и Ти воля. Благослови вярата ни, Боже, пред Тебе, Татко Небесни. Благослови вярата ни, Боже. Нека, Господи, тя да бъде благословена. Нека, Господи, тя да бъде отболена, Господи, Свети Боже. И така, Господи, да се доближаваме за Тебе. Колко е добро, Господи, да се наспросим с Тебе. Колко е добро, Боже, да се държим, Господи, за Тебе, Татко Небесни. Защото, Господи, този свят нищо добро не ни предлага. Но живота с Тебе, Господи, живота с Тебе, Боже Свети, и живот благословен, успешен и прославен. Боже, благодаря Ти за милостта Ти, за любовта Ти, за верността Ти, Господи. И ето, Господи, аз го видях това в моите братя, защото, Господи, Те не го правят за човек, Те го правят за Тебе, Боже Свети. И ние, Господи, когато го остави пред Тебе, Боже Свети, Ти, Господи, ще кажеш, да, сири мой, Ти помогна на брат си, и ето сега Ти си благословен. Боже, не само тогава ще, но и вярвам, че ще бъдат благословени, Господи, на земята, когато ги благославаш. Съсъдени, Господи, себе, благословени, Господи, които Ти имаш към тях. Благодарим Ти, че ни си, Боже, Христово семейство, Господи, които се опитваме и желаем, искаме, Господи, да покажем Тебе, Боже, на този свят. Боже, благодаря Ти, помежда за милостта ни, благодаря Ти, Господи, помежда за единството, благодаря Ти, Господи, за помежда за единомислието, благодаря Ти, Господи, за помежда за почитането. Боже, кажи, Господи, благославяме пастора, благославяме пасторското семейство, Боже, почитаме го, Господи, издигаме го, Господи, Свети Боже, Ти го благослови, моля Ти, Боже, и за него съвършено изцеление в краката, Господи. Тези крака са дадени да хвалят Господа, да бъде работник на Божията мила. Боже, за Тебе няма нищо невъзможно. Господи, както си казва и както си говорят, ние веднъж сме Ти опитали, Господи, колко си благ и в сил и веря към онези, Господи, които Те пребивава. Слава, хвала и почет, единствено и само на Тебе. Благослови тази вечер, Господи, Словото си, а на Божията ни сърцата, Господи, наистина Словото Ти, Боже, да попадне на добра почва, който, Господи, един ден, благослова, Господи, е Словото, което живее в нас, да пониква и да дава помощ. Господи, това Слово може да бъде един охари пред Тебе, Господи, в който може наистина животът Ти от един грешен и един поправен живот, да бъде един поправен и благословен живот. Че ми това да е със сега, че става на Твоите ръце и просветлията воля. Амин, Господи, амин. Амин. Слава Богу. Свети микрофон.
Слава на Бога. Слава на Бога, така. Днес с Божията помощ искам така да говоря върху личността и делото на Йоан Кръстител и по-скоро ще прочетем тук едно пророчество още в Стария Завет, Исаия 6 глава, 3 стиха така, от 3 до 5. Глас на един, който вика: пригответе пустинята, пътя за Господа, направете безводното място прав път за нашия Бог. Всяка долина ще се издигне и всяка планина и хълм ще се снижат. Кривите места ще станат прави и неравните места поле. И славата Господня ще се яви и сия човешки род ведно ще се види, защото устата Господни изговориха това. Това е едно пророчество именно за Йоан Кръстител, или този, който имаше изпратен преди дойде Христос. И сега, нека погледнем вече в Евангелията как това пророчество се изпълни. Матея 3 глава ще прочетем пасажа и после видим кой беше Йоан Кръстител, откъде дойде и как започва своето служение. Тук се казва така: в ония дни дойде Йоан Кръстител и проповядваше в Юдейската пустиня, като казваше: покайте се, понеже небесното царство наближи. Защото този, за който се говори чрез пророк Исаия, който казва: глас е един, който вика пустинята, приготвите пътя на Господа, прави направите прик за него. А този Йоан носеше облекло от камилска козина и кожен пояс около кръста си, а храната му беше акриди и тих мед. Тогава излязаха пред него Иерусалим, цяло Юдея и цялата йорданска околност, и се кръщаваха от него в реката Йордан, като изповядаха греховете си. И като видя, че мнозина от фарисеите и садукеите идеха да се кръстят от него, реши им: рожбе хидни, кой ви предупреди да бъдете отишия гняв? Затова прасите плодове достойни за покаяние. Тук е много ясно виждаме в тази история много силно послание. Каза: покайте се, понеже Божият царство наближи. Виждаме една кратка молитва, но много силна. И Словото Божие каже: множество идеха при него, се кръщава. И тогава дойдоха при него садукеите и фарисеите. И той им казва в прав текст: принасяйте плодове достойни на покаянието. Това значи, покаяние само на думи не върши работа. И днес много хора казват: аз съм се покаял преди колко си години и вече края съм всичко нормално. Покаянието е начин на живот, разберете го. Един път се покаял всъщност при Господа, но след това така че ние живеем на тази земя. Понякога може би вършим неща, които са редни. Било с поглед, било с думи, било с действия. Съгрешаваме, волно и неволно. И Екклесиаст каза така: няма праведен човек, който да върши добре да не греши. Значи човек понякога може да се греши. Но винаги трябва да се покаяме пред Господа, да си дадем и да се чакаме милост от Него. Сега, Лука 3 глава, от 1 до 6, 15-та година на царуването Тиверий, кесаря, когато Понтий Пилат беше управител на Юдея, а Ирод четировластника Галилея, брат на Филипа четировластника в Иторейската и Трахинянската страна, и при просвещеника на Анна и Каяфа, Божието слово дойде към Йоанна, Захариевия син, в пустинята. А той отиваше по цяла страна около Йордан и проповядваше кръщение на покаяние за прощение на греховете, както и писаното в книгата с думите на пророк Исаия: глас е един, който вика в пустинята. Пригответе пътя на Господа, прави направите пътеки за него. Всяка долина ще се напълни, всяка планина и хълм ще се снишат, кривите пътеки ще станат прави и неравните места гладки пътища. Виждаме, и от двете евангелия се повтаря пророчество, което наистина Бог даде. Сега, когато говорим за Йоан Кръстител, да кажем кой е той и откъде дойде сега. Това е много ясно. Явно имаше пророчество за него, че ще дойде. И наистина това се случи малко преди да дойде Христос в плът. И така Словото Божие каже, че Йоан Кръстител имаше наистина, беше изпратен от Бога с определена ясна сила да прави пътеките прави пред Господа, да подготви почвата за хората, които наистина вече да чуят благата вест и наистина да има, да разберат, че имат нужда от Спасителя. Сега вижте в Лука, 1 глава, от 5 до 7 казва така: в дните, ще си каза как се появи Йоан Кръстител въобще. Дете на юдейския цар Ирод имаше един свещеник от Авиевият отряд на име Захария. И жена му беше от Аароновите потомци и се нарича Елисавета. Тие двамата бяха праведни пред Бога, като ходиха непорочно във всичките Господни заповеди и наредби. А и нямаха чадо, понеже Елисавета беше неплодна, а и двамата бяха напреднала възраст. Сега, виждаме тук двамата са семейство, но няма деца, децата е неплодна. Обаче, какво става над къси? Вижте,
Сега четем 13 стих. Но ангелът, виждаме наистина, ангелът се явява на Захари и му казва нещо много важно. Тук и явил се ангел от Господа, стоящ отдясно къде на алтар. И Захария като се оплаши и смърти, трябва да го обзе. Но ангелът му рече: не бой се, Захария, защото твоята молитва е чута и жена ти Елисавета ще се роди син. Значи ето като семейство, те има молба към Бога, молиха се. И виждаме, че ето идва от небето отговор. Ангелът каза: ще имате. И така ще роди син, който ще наречеш Йоан. Той ще ти бъде за радост и веселие, и мнозина ще се зарадват за неговото рождение, защото ще бъде велик пред Господа, вино и спиртно питие няма да пие и ще се изпълни със Свети Дух още на чедица и ще обърне мнозина от израелтяните към Господа, техния Бог. Той ще отиде пред него духа на силата на Илия, за да обърне сърцата на бащи към чадата и непокорните към мъдростта на праведните, да приготвя на Господа благосположен народ. И виждаме наистина по-късно, че ако четете как наистина това наистина стана реалност, наистина Бог им подари това момче. Сега, обаче, нека говорим относно служението сега. Около се извинете, служението на Йоан Кръстител. Словото Божие казва, че в Матея 3 глава той проповядваше, той знаеше за кой е спращан. Именно точно бяха неговите думи. Този беше за когото се е говорил чрез пророка Исаия, глас е един, който е в пустинята. Сега, гласът, това е именно Божието Слово. Това е гласът, който наистина и днес продължава да има така, има сила. И това е нещо, което е актуално. Пустинята, като цяло може да кажа, че в случай беше Израел. Това бяха нива. Те се рождаеха именно от Господа, от Словото Божие. И днес, как мога да кажем така, в Словото Божие, пустинята, която се рождае от благата вест, това е свята. Той е свят, хората погиват и не знаят за Бога, нищо за Бога. И тези хора се рождаят от Слово Божие. И Словото Божие е това, което може да изпаси, това, което може да роди, това, което може да даде вечен живот. Има чрез вяра в него. И наистина важно е да има кой да говори. Знаете, днеска много, качи, има много християни, които знаят твърде много, но стоят твърде спокойно. И едва не задоволяваме се с това, че сме спасени, това, че сме народени, това, че знаем, че имената за небесата и ще бъдем в небето един ден. Това е нашата вяра. Обаче, трябва да имаме ревност, да споделиме тази блага вест. И тук се казва в Йоанна 1 глава, казва така: яви се човек, изпратен от Бога, изпратен от Бога, вижте, на име Йоан. Той дойде да свидетелства за светлината, за да правят чрез него всички, които не чрез светлината, но той дойде да свидетелства светлината, истинна светлина, която вижда на света, и която вижда за истинна светлина. И сега Йоан дойде да прогласява за Христос. Той не беше светлината, но той дойде да прокламира за него. И сега, както е пустинята, това беше Израел. Днес е света в цялката. А гласът, в случай беше Йоан, днес е благовестието. Правим една аналогия сега накратко. Тогава Йоан говореше: днеска всеки един Божий човек, всеки един новороден християнин може да бъде гласа за някой в този свят, който погива. Гласът, който е да покаже Спасителя, да покаже, че има наистина нещо отвъд това, което виждаме. И този глас това е гласът на благата вест. Вижте, в Лука 3 глава, Лука 3 глава, 16-18 казва така. Ще чета доста стихове, защото това е така много се получава. Виждаме откъде е дошъл, защо е дошъл, какво прави, как служи. И това наистина ще има и полуки за нас, неща. Защото ние живейки на тази земя, вярваме, че от всяка една история има какво да извлечем за нас. И после казва така. Лука 3 глава, 16-18 казва така. Йоан, в отговор на всички, като каза: аз ви кръщавам с вода, но иде онзи, който е по-силен от мене, комуто не съм достоен да издържа ремъка на обущи се, той ще ви кръсти със Святи Дух и с огън. Той е държал лопатата в ръката си, за да очисти добре гумното си, да се вреди житото в житници си, а плявата ще изгори в негосим огън. И с много други обещания той благовещи на людите. Вижте колко много силни стихове. Аз съм казал този, който идвам пред другия. И един, който не съм достоен, каза: значи обуща му да обуя. И той каза: който ще дойде, ще направи това, което е необходимо. Сега, важно е истина. Нещо, което Йоан много наблегна в своето послание. Той каза: първо покайте се, и после каза така: принасяйте плодове достойни за покаяние. Сега това е, защо е важно? Ще кажа защо.
Ако човек остане само с едно просто покаяние и да при Бога и каза: Боже, прости ми греховете, умия кръвта си, приеми ме. Да, това наистина може да бъде най-искрената молитва на човека. Но ако ти дойдеш там и останеш само с това, ти си в това положение и няма бързане никъде. Необходимо е делата ти, живота ти, как живее, това, което правиш, това, което вършиш, вече да е следствие, да се вижда, че ти си променен човек. Няма как да бъдеш нов човек, а да живееш стария живот. Разбирате ме? Каза така: пренасите плодове достойни за покаяние. Но ако си казал, че се покаяла, вече живее като покаян човек. Не може да говориш пред Бога: Господи, аз обичам, аз също време да виждаш друг живот, който Бог не обича. Така че е много важно. И сега, истинско покаяние, то се вижда именно от плодовете, живота, делата, които върши човек. Той сега вижда как някой ще наистина, никой не трябва да сочи с пръст. То се поканя, не поканя. Това е между тебе и Бога. Но въпросът е, всеки човек, който е при Бога, трябва да има в сърцето си отговорността за нов живот. Това е твоето решение. Ако ти решаваш да приемеш Христос, ако решаваш да се покаеш, трябва да вземеш решение да кажеш не на стари човек и да на Бога. Това е твоето решение. Рима 16 апостол Павел казва така: считайте себе си мъртви за греха, а живи за Бога Христа Исуса. Така че нашето решение, което заявяваме с живота си, не само с думи сега. Плодовете, живота, делата, те говорят за истинско християнство, за истинската вера. Исус казва Словото Божие, казва: по плодовете ще познаете плодовете. А Яков каза: вяра без дела е мъртва вера. И нещо, което може да стане вътре в тебе обращението. Става нещо ново. Идваш при Бога и кажеш: Господи, прости ми. Приеми ме, моля те. Прости ми греховете, очисти ме в кръвта на Христа. И Евреи 10:17 казва така: и греховете, и беззаконието ми няма да помня за винаги. И какво става с човека? Вижте сега, сам Исус казва Словото Божие: и не напредите дървото добро, и плода му добър, и не напредите дървото лошо, и плода му лош, защото от плода се познава дървото. Виждаме колко ясно. И сега дума, от живота ти, от делата, които вършиш, от това, което говориш, от това, което правиш всеки ден, се вижда да къде си. Аз съм казал много пъти, понякога християнство се вижда не толкова как говорим, а така живеем. Хората не разбират това, което им говоря много пъти. Те не познават Бога. Няма как се изведнъж да разбират това, което им казваш, но живота, който говориш, трябва да показва този, който вярваш ти. И тогава, когато промениш живот, тогава ще почне да слушаш и думите, които им говориш. Защото наистина викам, дете как преди време, много съм казал, имала двама съседи, близки приятели. И ние повярвали в Бога, наистина разбавят смисъла на човешкия живот. Искал приятел му да на църква, да му казва, да говорил много пъти. Обаче приятел му се отказва, не му казваш: приятелю, животът ти толкова силно говори, че не мога да чуя това, което ми казваш. Значи, ако животът ти не показва новия живот, думите няма свърши никаква работа. Разбирате, това е много отговорно. Сега, какъв е животът на Йоан Кръстител? Сега много важно да гледам сега. Ще прочетем няколко сега да видим как живееше Йоан Кръстител. Сега днес, разбира се, много хора търсят по-добър живот, по-добър така, всичко по-добро в този свят. Обаче как Йоан Кръстител, това е един Божи служител, изпратен от Бога. Обаче как живееше той? Вижте сега. Разбира се, аз не искам да се чувства така, че това него настъпвам. Но Словото Божие казва, че човек трябва да се научи да живее скромно. Знаете защо? Словото Божие каза: нашето кралство е небесата, откъдето очаква спасителя. На тази земя Петър каза: възлюбени живеете като пришелци чужденци, хора, които преминават, заминават. Така че хубаво е да се схема една прегрупка, скромността краси човека. Ако човек е скромен, живее наистина, Бог няма да остави, няма да забрави. Но въпросът е какво показва пред хората. И тук сега в Лука, 3 глава, 4 песни казва така. Извинявайте, Матея 3 глава, 4-5 стих, почнем да други места пак. Казва така: а този Йоан носеше облекло от каймъска козина, кожен пояс около кръста си и храната беше акрит и дихмет. Значи, ако бъдеш ще кажем сега това е дивак. Какво значи това? Каймъска козина, кожен пояс и ще иде дихмет. Той беше наистина в пустинята. Това беше неговото облекло, това не беше неговата храна. Но неговата цел не беше, той не търсеше
някакви материални облаги, нито някаква физическа изгода. Той искаше да извърши това, за което Бог го беше изпратил. И самия апостол Павел в Филипяни казва така в Филипяни 13: дано уловя това, за което бях уловен от Христа. Това значи, всеки не християнин, Бог е призовал, когато се покаже, Бог не приема, и Бог има наистина положил в нас живота си. Иска да се чрез нас да извърши нещо на тази земя, да достигне до хората. И хубаво е да си, че ако човек да пита, добре, какво мога да направя аз за Божието царство? И когато така запиташ, непременно ще разбиеш какво Бог, какъв талант е положил в тебе и каква дарба имаш, ако мога така. Ще ми кажа, че вижте, ние сме тяло Христово и всеки в тялото има някакъв ангажимент. Нещо трябва да прави. И важно е християнът да разпознае дарбата или таланта, който Бог му е дал и наистина да го практикува. В Марка 1.6 казва така: а Йоан носеше облекло от каймътска козина и кожен пояс около кръста си и хранеше с акрили и дихмет. Какъв ли си казва всичко? Какво носеше? Как живееше и с какво се хранеше? Сега, а Лука 7.30 казва така. Лука 7.30. Ще ви стихови буквално. Казва така, защото Йоан Кръстител дойде, който нито хляб яде, нито вино пие, и казва ти, бяс има. Значи виждаме, Йоан Кръстител живееше за Бога. Слушаше на Бога, него беше само Бог. И хората наистина, какво казва за него? Бяс има. Обаче, нека по него, какво се казва? Какво научаваме точно от него начин на живот сега? От Йоан Кръстител ние се учим на простотата, която трябва да съпътства тези, които служат на Бога. Простота обикновено си. Не трябва да търсим някакъв лукс, едва не нещо съвършено, някакъв просперитет, някакво холство, едва не. Не, разберете ме, има нещо, което е по-важно по-ценно. Да разбереш Божията воля и да живееш за нея, да извършиш на тази земя. Да, понякога може да са нещата, които не искаме, Бог да не иска. Значи, това, което ние купим да го имаме, Бог може да не иска да го има. Да не кажем, Господи, нека бъде Твоята воля. Но важното е да поставим служението на Бога на първо място. А той е този, който няма оставя никого, тези, които са негови. Псалом 37 така: млад бях, остарях, не видях правен, не оставен, нито потом за проси хляб. Това е Бог. Бог няма да остане, няма забрави. И сега ще един пример, един човек дойде при Господа и каза, като вървяха в пътя, един човек му рече: ще те седам където идеш. Значи това е много силно изпът. Ще те седам където идеш. Обаче Исус му каза сега. Исус му каза: лисиците имат леголища, небесните птици гнезда, а човешкият си няма где глава да подсуне. Интересна работа. Сега, но когато той тръгва подред него, той трябва да знае подред колко тръгва и защо тръгва. Не заради охолство, не заради лукса, нещо повече. Той тръгва заради Господа, заради вечния живот, за спасението. Това е много важно да го разберем. Сега, какво стана, когато Йоан и Христос се срещнаха? Това е много интересно вече сега. Матей 3 глава. Представете си, ето Йоан кръщава хората и към него идва Христос. Исус отбори каза така: тогава идва Исус от Галилея, на Йордан, при Йоанна. Значи Исус идва при Йоанна. Защо идва при Йоанна, се вижте? За да се кръсти от него. И Йоан го спираше, казвайки: аз имам нужда да се кръсти от тебе, а ти идеш при мене, каза. А Исус отговор му рече: остави ме сега, защото така ни е прилично да изпълним всичко, що е право. Тогава Йоан го остави. Сега дома, той дойде, показа пътя. Не, че си имаш нужда от кръщение. Той показа пътя, по който да седнем. Вяра, покаяние, вечен живот. И каза така: и като се кръсти, Исус веднага излезе от водата и ето, отвориха му се небесата и видя Божия дух, че стича като гълъб и спуща на него. И ето глас от небесата, който казваше: този е възлюбеният ми син, когото е моето благоволение. Слава да бъде на Господ. Сега искам, че мога да говорим от нещо. Сега малко по-късно виждаме, когато Исус кръщаваше, Йоан също започна, и Йоан кръщаваше и се почна да кръщава. Сега двамата почна да кръщават във вода. И сега възникне един конфликт, сега вижте. Конфликт да мога да кажа така в кавички, защото виж какво става сега. В Йоан 1.19 казва така: и ето свидетелство, което Йоан даде, когато идеите пратиха до него свещеници и левити, да питат: ти кой си? Дойдоха да питат Йоан Кръстител, той кой е? И той към каза, а той изповяда и не отрече, изповяда: не съм аз Христос. И не съм този, който очаквате, ако мога така. И питаха от тогава: що ти идея ли си? И каза: не съм. Пророк ли си?
и отговори, не. Тук не че Йоан не беше пророк. Те очакваха един пророк, който чрез Моисей, Бог даде пророк чрез Моисей. Пророкът там говори за Христос. И той каза, не съм аз този пророк, който чакате. И каза така, на това му река, кой сте да дадем отговор на уния, които са ни пратили? Що каза за себе си? Той рече, аз съм гласа един, който вика пустинята. Прав на пети път за Господа. Виждам, той каза, кой съм? Аз съм този, който, за който говори Исаия, още в Стара Завет. И слава Богу, и по-късно, когато на следния ден Йоан вижда Исус, че иде към него и каза, ето Божият агнец, който носи греха на света. Кой говориш? Откъде знаеш Йоан кой е? Бог. Този, който го беше пратил, каза, това е той. Макар че по ним исторически Йоан и Исус те бяха разлучени. Имаха 6 месеца разлика. Но тук в случаята каза, това е човекът. Ето Божият агнец, който носи греха на света. Сега. И после нататък продължава. Този, за когото рекох, подри мене и човек, който достигнал да бъде преди мене, защото спрямо мен беше пръв. И аз го не познавах, но дойдох и кръщавам Солдан, затова за да бъде той земен на Израиля. Йоан засвидетелства, казвайки, видях духа на Сизана като гълъб на небето и да почуя него. И аз го не познавах, но онзи, който ме прати да кръщавам с вода, той ми рече, онзи, на който виж да си за духът и да почува върху него, той е, който кръщава Свети Дух. И видях и свидетелствам, че този е Божия син. Виждаме какво силно свидетелство. Йоан беше пратен, беше му казал, това е Божият агнец. Слава на Господа. И сега, целта на Йоан Кръстител беше именно да изяви Христос на Израел. Сега целта на нас като християни е да изявим Христос пред този погиващ свят. Както тогава се каза глас пустинята. И днес е така. Пустинята той е свят, хората, които не познават Бога, които няма да Бога. Единствено този, който може да ги разчупя, да им покаже, това е Христос. От нас иска да говорим за Него. Хората се покаят и разберат, че има нещо повече от този свят. Сега, нашата цел днес като християни трябва да изявим Христос в този свят. В Йоан 3 глава, 26 казва така. Тук е много интересно, когато се кръщаваха Йоан, кръщаваше Христос и тогава дойдоха при учениците на Йоан, казаха, он е, когато кръсти там в Йордана, всички отидат при него. Едва ли не, ти какво правиш? И вижте сега, какъв беше отговор на Йоан Кръстител. И дойдоха при Йоана и му рекаха, учителю, онзи, който беше с тебе от Йордан, за който ти свидетелства, ето той кръщава и всички отидат при него. И вижте какво става. Йоан в отговор рече, човек не може да вземе върху си нищо, ако не му е дадено от небето. Вижте колко ясно казва. Той не ревнува, че ще отидат при него хората. Напротив, него са хората да спасяват. И каза така, вие сами си свидетели, че аз рекох, не съм аз Христос, но съм пратен пред него. И после каза така, той трябва да расте, а пак аз да смалявам. Какво силно послание? Той да расте, а пак аз да смалявам надолу. Християнството е не да търсиш, са големеш, ниско долу. Колко повече смиряваш, толкова повече Бог ще работи, ще употребява. И сега, вижте, нека пример какво каза самия Господ за Йоан Кръстител. Това са много силно думи. Виждаме, че Йоан кръсти Исус, но Исус по-късно говори за Йоан Кръстител и вижте какво каза за него сега. Йоан 5 глава, 35 стих. На двете места говори много силно думи за него. Йоан 5 глава, 35 стих каза така. Той беше светлината, светилото, което гореше и светеше, а вие пожелахте да се за него, за малко време на него светене. Той беше каза светилото. Вие каза за малко време пожелахте да бъде с него. И после каза още за него. В Лука 7 глава, 28 стих. Така. Казваме, че между родените от жена няма по-голям от Йоанна. Значи, погледнете по-голям. Обаче най-малки Божия царство е по-голям от него. Няма по-голям от Йоанна, погледнете по-голям. Той беше човек, който неговият живот беше само света Христос. Той нямаше личен живот. Сега много пъти като хора сега семейство, съпруга, деца, дом, кола, къща. Имаме много амбиции, но това е нормално в нашата земя. Той нямаше, неговата цел беше единствено да свърши това, за което Бог го беше изпратил. Това беше неговата цел. Това беше неговия живот. Слава да бъде на Господа. И сега, друго, което казва Словото Божие. Искам да кажа някои неща за поуките за нас като християни, накратко ще искам да кажа. Сега, Йоан Кръстител живееше за това, което Бог
да бъдеш изпратил. Той нямаше друг живот. И това е много важно. Важно е християнин, като познае Христос, да каже: Господи, искам да извърша Твоята воля на тази земя. Да, понякога преминаваме през много неща, но каква е Твоята воля за моя живот? Защото вижте, и ние като при Бога ще видим за колко много неща са се грижили, които нямат никаква цел за небето. Нямаш никаква стоеност. Има много неща, които твърдиме сили, енергия за тази земя. А за това има неща, които са по-важни, които са по-ценни. И да по-добре да кажеш: Господи, научи ме, дай ми мъдрост да разбирам Твоята воля и да живея в нея. И това ще бъде чудесно. Защото Словото Божие казва: моите пътища, всеки ще пътища. Моите помисли, всеки ще помисли. Колко са големи, казва земята от небето, толкова помисли пътища. Значи, вижте, че голяма разлика между това, което мислим и това, което искаме ние. Вместо да замъчим, събъхте, кой Бог се говори нас, Господи, нека бъде Твоята воля. Дай ми мъдрост да разбирам Твоята воля. Вижте, в 2 Коринтияни 5:16 казва така апостол Павел: защото Христовата любов ни принуждава, като съзнаем така, че понеже един млад всички са умрели, ще умрят за всички, за да живеят, вече живеете не за себе си, за този, който е на всеки разкъснал. Така значи, осъзнавайки какво направи Христос, Той дойде заради нас, проповяда, получава благата вест, ескалира до нас. Разбираме, че ние сме били пътници към Ада. И ако не беше дошъл, никой от нас няма да спаси. На кръста Той каза: Отче, прости им, те не знаят що вършат. Тогава после каза: свърши се. Той завърши това, за което беше дошъл. Именно спасенски прият. Изказа от нас, нека като апостол Павел да кажем: под заедно доброто вестане, пътя свърших, вярата опазих. Това е много важно, разбирате ме. Да взеш пътя и да пазиш вярата в Бога. Защото всичко друго е, че ако вярата ще пътя върши много неща, които Бог ни го одобрява. Каква пайда от цялата работа? Каква полза? Словото Божие казва: мъжи казват: Господи, Господи, Твоите правим така. Магнет са, не ви познавам. Вие, които рече беззаконие. Така че трябва да разберем колко е важно. Сега, Йоан Кръстител не търсеше материално подсигуряване в този свят. Нито кола, нито апартамент, нито семейство, нищо не търсеше. Неговата сила беше само така. Това, което беше получил от Бога, да го каже на хората. Рискуваше, да, рискуваше много неща. Отида на царя, му каза: нямаш право, нямаш брата си жена. И това беше, по-човешки, това беше причината да взема главата. Но той не се притесняваше. Той именно върши това, което Бог беше изпратил. И когато Бог наистина дава така словото, да не се безпокои за храната, за всичко останало, той наистина така. Важното е да разберем Божията воля и да живеем в нея. Когато ние свършим Божията воля, Бог няма да стане, Бог няма да забрави. Словото Божие казва така: стайка, не се безпокойте за живота си, какво ще идете, или какво ще пиете, и цялото какво ще мчете. Не е нещото да почне от храната. Но да се така, про Него царство и Неговата вода, всичко останало ще се прибави. В Филипяни, ще си Филипяни, 3 глава, 18-19, това е един укор към хората, които тръгват пъти Христос, но понякога забравят Христос. И това е страшно. Каза така: това е като едно предупреждение към хора, които са Христови, а също време си започват да правят много неща, които правят компромис с вярата. И после апостол Павел каза така: защото мнозина, за които много път съм казал, аз сега с това, че ви казвам, се обхождат като врагове на Христовия кръст. Чието си не е погибъл, чието Бог е коремът и чието хваление в това, което е срамотно, което дават умъсля на земните неща. Значи не при Бога. Каза: Боже, прости, Бог примина. Бог е да приема, да. Въпросът е оттамата какво правим с живота си. Какво правим? Защото ако смятаме да карим по-нашему, тогава да ходим при Бога. Но карай си живее си живота сега. Няма нужда. Значи ако човек ида при Бога, тя знае, че Бог има условия. Бог да се иска да живее свят живот. Живота, в който си, той да бъде номер 1, а не ни. И после в 4 глава, тук дава много интересно, човек не трябва да гледа толкова вече, и приема ги Бога, материалните неща не трябва да бъдат номер 1. Защото ще казва, защо много път се казва, това, което притежаваш, по някакъв начин дава една изкуствена така сигурност, че едва не е край, голям живот ти е подсигурен. Не. Живота го дава един, били така, че твоите ръце са времената ми. Той го дава, Бог дава живота. И това, доколко не ще живееш, това не от тебе колко си осигурен. За този. Той е поставил граници, казва Словото Божие, които човек не прескочи. Иска се едно, в този живот да живеем с вяра в Бога. Сега апостол Павел, съзнавайки кой е този, който му дава живота, каза така: не казвам това първа скъмност, защото се научих, съм доволен и каквото сега се меря. Как да се меря? Каза така: знай в скъмност да живея.
знае в себе да живее. Във всяко нещо и при всички обстоятелства съм научил тайната и да съм сит, и да съм гладен, и да съм в изобилие, и съм в скудост. И сит, и гладен, и в скудост, и изобилие, той е същия, той не се променя. Обаче защо ли виж така? За всичко имам сила чрез онзи, който ме подкрепява. И той имаше вяра в Господа, знаеш, че върши Божието дело и Бог няма да го оставя. И наистина, той беше сигурен в това, че Бог е с него. Не се притесняваше за ежедневните грижи. Бог му помагаше във всяко нещо. Но той се молеше на Бога и Бог му каже, отиваш там. Неговата работа беше, ако мога така, Бог беше негов работодател. И апостол Павел, бидейки негов служител, бидейки негов слуга, той наистина се грижи за него, не го оставаше. Слава да бъде на Господа. Сега, животът на Йоан Кръстител сочи към Господ Исус Христос. В Йоан 3 иска така, той трябва да се издига, аз трябва да смалявам. И днес живота на християните трябва да сочи към Христос. Няма как да сочи към тебе. Трябва Христос да бъде номер едно в нашия живот. Сега, и искам да кажа някои неща. Какво стана с Йоан Кръстител накрая ще сега? Нали, някой ще каже, служението беше много силно, наистина се възхищаем с това как живееше, как служеше на Господа. И аз съм да кажа, че вижте, има неща, които стават и не може да кажем кое е правилно, кое не е правилно. Ще кажа защо. Йоан Кръстител умря много мъченически. Някой ще кажа, добре, нали беше Божи служител, защо умря така? Той знае, Бог знае. Искам да кажа, че Бог да благодат за всяко нещо, през което човек трябва да премине. А ако гледаме Словото Божие, Стефан беше убит с камъни, Яков беше обезглавен, Петър беше с ръце надолу. Всеки човек преминава по своя начин от тук до към небето. Но Бог дава благодат за всяко нещо. Сега, нека понесем. Днем за Йоан Кръстител. Ето, проповядва, получава епидемик Йоанев. Сега малко по-спригаме, поканам в затвора. Лука 3 глава, от 19-20. Сега искам да кажем една нека хронология, какво става с него. 3 глава, така. А 14-тият Ирод, бидейки изобличаван от него поради Иродиада, братовата му жена, и поради всички други злини, които беше изторил Юда, прибавяйки на всичко друго и това, че затвори Йоан в тъмница. И когато се кръстиха, всички люди, като се кръстиха Исус и се молеше от Рой на небето, значи виждам, че Йоан е в тъмница. Сега, обаче, какво става там така сега? Йоан, като беше в тъмницата, чу за това, което беше отправил Христос. Той го кръсти в морето, в там реката Йордан, и после Йоан влиза в тъмницата. И сега, когато е в тъмница, представете си какво става. Йоан беше убеден, че това е той, това е Божий сън. Но когато стана сам между четири стени, започва да се съмнява сега. Ама дали той е този, който трябва да е? Дали свърши работа, която бях изпратен? И да съмнението. И сега, Йоан качи в тъмницата за делата на Христос. Пратил учениците му кажат, ти ли си оня, който има дори или да очакаме? И виж Исус каза сега. Исус отговор му каза, идете съобщете на Йоан това, което чувате и виждате. Се прогриждат, куци прохождат, програждат числят, глухи прочуват, мъртви бъдат възкресявани и на ширма се проявява благовестието. Виждаме, Йоан сега беше убеден 100%, че това е Христос. Обаче се малко по-късно Йоан е през затвора. И започва сега, това ли е той? И наистина тогава Христос каза, идите му кажете това, което става. Вижте сега, ще може няколко сега от Евангелията, които дават още картината още по-добре. В Лука 7 глава 19-20 каза така. Йоан повика двама от ученици си и ги прати при Господа да кажат, ти ли си онзи, който има дори, или друг да очакаме? Вече тук нотка съмнение. И като дойдоха при него, човеци си рекоха, Йоан Кръстител ни прати при тебе да кажем, ти ли си онзи, който има дори? И същия час той си мнозината от болести и язви духове, и мнозината подразделение. Сега думата същото. Той каза, виж поне това, което върша, и му предайте на Йоан, да знаеш, че наистина той е свършил за това, което беше братен от Бога. И сега, самият край на Йоан Кръстител, вижте, описано в Евангелията, Марко 6 глава, четем. Значи Йоан Кръстител дойде и извърши това, за което беше изпратен. Да подготви почвата и да прогласи Христос. Да покаже, това е той. И Марко 6 глава, от 17-29 така. 17-29. Да. Защото този Ирод беше пратил да хванат Йоан и да го лъжат в тъмница. За Иродиада, жената на братя му Филипа, понеже беше взел за жена.
Йоан го изобличаваше. Защото Йоан казваше на Иродия, не ти е позволено да имаш брат от тази жена. Иродия да се настои против него, искаш да го убие, но не можеше. Защото Ирод се боеше от хората от Йоан, като знаеш, че той е човек, правилен свят и го падаше здраво. И когато го слушаше, много се доумеше какво да прави и с удоволствие го слушаше. Виждаме, че ако е да слуша, беше изобличаван, с удоволствие го слушаше. И какво стана? Като настана сгоден момент, ден, когато Ирод за рождения ден направи вечеря на големците и на хилениците и на галейски срещните. И сама дъщеря на Иродиада влезе и поигра, и тя угоди на Явлида и на селящите на него. И царят рече на момичето, иска от мен какво ще да ти го дам. Сега представете си едно тържество, и в него всички може би полупина рече разселение, и за момичето да танцува на жена му, мога кажа така, доведена дъщеря. И той вече каза, иска какво ти дам. И сега стана след така. И когато той запита, иска какво ти дам, какво направи те сега, вижте. Той каза, какво ти да поискаш от мене, ще ти дам даже пълното царство. А те излезе и рече на майка си, какво да поискам, а тя каза, главата на Йоан Кръстител. Вижте, майката манипулира дъщеря си да поиска главата на Кръстител. Точно мина преди това, че той ги изобличаваше. Царят се разкърби много, но пак заради клетвата си, за да не си реше с него, не поиска да я откаже. И наистина това е много силно нещо в случая. И после казва така. И веднага царят изпрати един охранител, комуто да донесе главата му, и той отиде, обезглави го в тъмницата и донесе главата му на Омблидо и я даде на момичето, а момичето я даде на майка си. И учениците му чука, това като дойдоха, дигнаха тялото му и го положиха в гроб. Това беше края на Йоан Кръстител. Сега, това е описано и в Матея 14 глава, но като цяло виждаме наистина нещо много така, не добра картина. Но това беше краят. Но Йоан Кръстител извърши делото, за което Бог го беше изпратил. И аз бих желал всеки да запита, добре, ако аз съм на тази земя, съм срещал Бога, приел съм го, повярвал съм в него, какво ли Бог иска да извърши аз за Божието царство? Това е много интересен въпрос. И вярвам, че ако наистина нашия живот не са мотивираме и питаме Бога, Боже, дай ми мъдрост да разбера Твоята воля, да не управлявам дните на празната земя. Нека да разбера каква е Твоята воля за мен. И ако нещо мога да направя за Божието царство, нека да бъде Твоята воля. И Матея 14 глава, така отново обсъдна тази история така, относно Йоан Кръстител, и искам така да кажа някои неща върху него. 16 глава. Така. Да. Тук писам точно пратиха да познат Йоан тъмницата. Да, тази същата история. Сега, каква беше ролята на Йоан Кръстител? Какво направиш? Словото бъде така. Той беше изпратен гласен, който ика пустинята. Я съм ви кажа, че това е, може да приемем за всеки един от нас. Целта на Бога е всеки един от нас живе в този свят. Помнете около нас колко голяма пустиня има всеки около нас. Сега първо, пустиня може да бъде семейството си, ако имаш не вярваш около тебе. Тези хора не вярват на Бога, те погиват. След това, пустиня може да бъдат колегите на работа. Пустиня може да бъдат твоите съседи, с които живееш. Пустиня може да бъдат твоите приятели, с които можеш всеки ден. Та са пустиня, която се нуждае от спасение. И както Ян го направи, не се притесняваше, макар да завърши много по такъв много лош начин. Не трябва да се притесняваме да знае кой ще ни коса това, което вършим. Но по-скоро трябва да се притесняваме дали не съм пропуснал това, за което Бог не е изпратил. Това е по-силното. Да не пропуснем това, което не е. Сега, какво направи Йоан Кръстител? Вижте, кой ще проповедава? Покайте се, понеже Божие царство наближи. И не, това ще призвик към всички хора. Без значение евреин, юдеин, езичник, без значение, това слово е актуално и днес. Без значение кой къде живее. Словото е също. Покайте се. После, втора стъпка, пренасяйте плодове достойни на покаяние. Сега, ако сега как правим стъпка, покаяме се, десния крак, вече плодовете, новия живот. И искам да кажа, когато дойде Христос почна да проповяда, той не промени нищо, не промени.
В Матея 6:17 казва така: покайте се, защото наближено Божие царство. Първо Ян говориш така, после Исус говори също, после Диана, после второ апостол Петър, когато проповядаше. И те му казаха: Петре, какво трябва да правим? И те казаха: покайте се. Виждаме отново също послание. Значи, виждаме, че Йоан, Христос, църквата не променя посланието. То е едно. Това е посланието от Бога. Покайте се. И вижте, 11:17 апостол Павел, бидейки пред Ареопага, пред едни хора, които бяха много набожни, имаха много богове, и той им каза: ще говори за непознатия Бог, има там табела. И когато им говори за Бога, и после в край на изложението си каза така: 11:17 Бог проче, без да държи бележка за времето на невежество, заповядва на всичко на всяка се покаят. Божията воля е хората се покаят и бъдат спасени. Това е Божията воля. Сега ние понякога казваме: ама то спасили, он е спасили. Вижте, ние наша работа да сме синоним. Наша работа е да говорим за Христос. Помните, Петър и Йоан, като бяха там, Петър каза: Христос, кой ще стане, бе, Симеон? И той каза: тебе, що ти знам, бе? Ти казва: има седли. Така че, диги на него, диги на дясно. Иде към Христос и кажи: Господи, искам да бъда с тебе. Вижте сега, че Бог разсигна времената, вижте, това е много така, нещо, което е трудно да го разберем. Бог е над времената, той е над всичко. Но въпреки това, той разсигна времената, които живеем на тази земя, с една единствена цел. Да може повече хора да правят спасят. Това е целта на Бога. Ако Бог да утре, той е край на цялата човешка история. Кой може да каже: Боже, не е рано, не е никосно? Той Бог е съвременен. Когато иска, може да е Бог. Обаче, гледа така, Господ не забавя това, което е обещал. Пред как някой сметнат бавенето, но заради вас търпи с дълго време. Поне не иска да погинат някой, но всички дойдат на покаяние. Слава да на Господи, нека Бог да благослови. И нека това послание, което Йоан проповядаше, да продължаваме с разумение да го проповядаме и ние. Нека се една кратка молитва си направим. Святи Господи,